Мамо, виж какво имам тук. Човече, това са ябълки. Точно така. В едната ябълка има отрова. В тази има отрова. А в другата няма. Коя от двете ябълки ще избереш? Естествено, че червената. Дай ми я. Така слушай ме много добре. Помисли си пак, от това зависи живота ти. В жълтата ябълка има отрова. В червената няма. Коя от двете ябълки ще избереш? Дай ми червената ябълка. Позна, не знам как го направи, но наистина в тази ябълка има отрова. Обаче следващото ниво нямаш никакъв шанс да оцелеш. То е изключително трудно и колкото и да мислиш, не можеш да познаеш. В тази чаша има вода, а в тази отровно вещество безенктан. Внимавай кое ще избереш. Избирам първата чаша. Как познаваш всеки път, бе, човек?